Добро утро и добре дошли в студио 3 преди обедното издание в днешния вторник, 23-ти ден на месец септември. Моето име е Даниел Михайлов, тук ще бъда с вас до 12. Покана към всички, които искат да споделят мисли. Добре дошли сте в страницата ни във Facebook. Онова, което искате да кажете, онова, което искате другите да чуят, а ние да прочетем в ефира ни, може да оставите, като ни откриете там с името Студио 3, изписано на български. Добре дошли сте да споделяте всички от тези мисли, които ви се въртят в главата, неща, които искате да споделите и с утрешното, и с следобедното издание на Студио 3. Към заглавията от вестниците в днешния вторник, ето така започвам с вестник Стандарт. Взимаш пенсията от всяка поща от 31 октомври, пускат електронния картон. Само възрастните хора ще могат да получават пенсията от всяка поща в страната, така ако живеете в Севлиево и отидете при децата си във Варна, няма да се налага да биете път до мястото, където е адресната ви регистрация, за да си вземете парите. След 31 октомври влиза в сила нова услуга, която ще даде възможност пенсиите да се получават във всеки пощенски клон. Това съобщи новия изпълнителен директор на Български пощи Станислав Дочев. С въвеждането на електронен картон, служителя ще има достъп до данни на пенсионера в компютъра си. Нужно е само предварително да се направи заявка колко време парите ще се вземат от новото място. Услугата се тества от няколко месеца. Ще пуснем електронния картон, след като се гарантира минимален риск за объркване, обясни Дочев. Още от стандарта с днешна дата, 4 грипа ни удрят през зимата. Грипа идва с 4 щама през този сезон, информират колегите. Според специалистите от Световната здравна организация, половината са тип А, а другите два тип Б. Най-популярен безспорно е свинския грип или H1N1, който е известен и като Калифорния. Втория е Тексас или AH3N2, който е изключително близък до вируса Виктория. На практика Тексас е негов наследник, който е прибавил малки изменения през сезоните. Вирусите от група Б, които може да ни мъчат, са Масачузетс и Брисбейн. Подробна информация по темата има в днешния брой на вестник Стандарт. И докато сме на грипна тема, отваряйте прозорците широко. Съвет от страницата на Стандарт с днешна дата. Мръсния и застоял въздух е най-големия приятел на грипа при заразяването. Това е така, защото вируса се предава по въздушно капков път, т.е. когато дишаме. Логично, когато сме в затворени помещения, е много по-лесно да се заразим. Затова специалистите съветват да се проветряват често офисите и домовете, дори през зимата, а да не се седи на затворени прозорци. Когато сме в трамвай или автобуси, пък е добре да носим шалове. Започва с главоболие, кръвното пада. Това като част от симптомите за предстоящия грипен вирус, който всеки един от нас може и да хване. Грипният вирус уврежда целия организъм, тъй като при размножаването си разрушава клетката. В този процес се отделят токсини, затова един от първите симптоми на инфекцията е главоболието. Вирусът въздейства и на терморегулационния център, което води до повишаване на температурата. Той разширява малките и средни кръвоносни съдове, затова пада кръвното и човек може дори да колабира. Още за предстоящата грипна епидемия и за това, което ни чака през зимата, има в днешния брой на вестник Стандарт. Около грипа има информация за времето. Ураган сваля живака с 10 градуса, пишат на третата си страница в Стандарт. Силен вятър ще ни донесе студ тази седмица. Живака в термометрите рязко ще падне. Още днес предупредиха метеоролозите. Те очакват температурите на въздуха да се понижат средно с 10 градуса. В първия есенен ден през цялата страна ще премине добре изразен студен атмосферен фронт, идващ от Скандинавието. Вятър от запад-северозапад ще се усили, достигайки на места в Северна България до 15 метра в секунда. В някои райони ще вали дъжд. Очакваните температури във вторник са 10-15 градуса. В София около 12. Вятъра през деня ще продължи да се усилва. В много райони ще бъде силен до бурен, спориви до 25 метра в секунда. На места и повече, което е 80-100 км в час. Жълт код е даден за Видин, Монтана, Враца и Плевен. Информация за времето
още може да намерите във вестник Стандарт с днешен дата. Да се замислим, независими ли сме, пише още вестника, по повод вчерашния ден на независимостта. 10 000 в Велико Търново за тържествата. Градът отесня. Великотърновския митрополит Григорий изненада политиците и гостите на хълма на Асеневци по време на тържествената церемония за независимостта. След като приключи църковното богослужение, владиката реши да поговори за ценностите в живота и греховете на хората. Ще ви цитирам част от това, което е казал. Искам да се обърна към онези, които след две непълни седмици ще бъдат избрани за нагоре. Нека се огледат и видят в каква страна живеем. Страна без вероучение, без духовенство и армейска църква. Трябва не само да се гордеем, но и да се замислим дали сме наистина независими. Честванията във Велико Търново започнаха със света литургия, отслужена в църквата Свети 40 мъченици, където княз Фердинанд I обяви независимостта на България преди 106 години. София пък на площад княз Александър I пред паметника на независимостта се събраха родолюбиви граждани, които поднесоха венци и цветя. Тържествата преминаха под патронажа на столичната община. Волята за културен и икономически напредък на българския народ е отразена в манифеста на княз Фердинанд при обявяването на независимостта на 22 септември 1908 година в Велико Търново. С това се слага край на последствията от Берлинския договор за България. Актът е обявен като дипломатически триумф на българската държава. Въпреки волята на великите сили, България постига своето. Как постигаме независимостта си? Обединени. Обединени без етническа разделени, без религиозно разделени, всички заедно, всички българи. Това е акта на съединението и акта на независимостта. След тази независимост България и Турция стават две напълно независими държави една от друга. Могат да подписват документи, да уреждат разни важни въпроси за страната ни. Това е много важен момент. Пред паметникът на независимостта в София венци и цветя поднесоха кметът на София Йорданка Фандъкова и граждани. Независимостта е извоювана преди толкова години, но днес, според мен, трябва да се замислим и е редно да се замислим как да запазим този дух, независим дух. Какво означава това? Това, според мен, означава много голяма отговорност, много работа и много предприемчив дух, така че това пожелавам на всички. Интересът на софиянци към тържествата по случай независимостта бе слаб. Водени от родолюбието на площада присъстваха и семейства със своите деца. Как отбелязвате днешния празник? Ами, искам да науча децата да обичат България, да обичат нашите традиции, нашите спомени и да уважават. И затова сме тук. Въпреки че слабо отразен в София празника. Преди 106 години получаваме независимост. Ами, на хартия може би получаваме независимост. Реално сме зависими и то много. От кой сме зависими? От великите сили. Успя ли са българската дипломация да го подготви и българските правителство да го осъществи и така? Случило се. Как обаче си обяснявате слабия интерес към това събитие днес в София? Както сутринта се чу, всички българи са в Гърция. За съжаление, така. Ние сме тук и гледаме да възпитаме детето. Да обича България и да обича родното. Как се казваш ти? Слава. Доволна ли си от днешния празник? Да. Как се чувстваш? Добре. Я го развей това знаме да видим колко силно можеш да го развееш. А след празника на независимостта настъпва и астрономическата есен. У нас тя дойде в 5 часа и 29 минути тази сутрин. Повод да ви кажа честита есен съвсем официално. Знаете, астрономически есента идва около 23 септември, пролета пък след това ще ни зарадва около 21 март. До тогава обаче има много време. Гледаме вестниците заедно в днешното предиобедно издание на Студио 3. Стигнах до новинар, скъпия ток удря сиренето и млякото, информират от страница 2 във вестника. Увеличението на цените на тока ще удари българското мляко и сирене.
Освен, че ще повиши цената на продуктите, ще вкара в преразход и фермите. Това съобщи за новинар председателя на Съюза на животновъдите Пенка Христова. Преди дни от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране съобщиха, че тока ще поскъпне средно с 9,79% от 1 октомври. Христова уточни, че е възможно някои фирми да не вдигнат цените на крайния потребител драстично, но това ще бъде пагубно за производителите, които няма да могат да компенсират загубите си. Христова обясни, че малките ферми масово са зависими от електричеството, тъй като някои от тях се намират в села без канализация и работят със специални машини на ток. Пак от втора страница в новинар МВР нищи злоупотребите на изборите, четем в червено каре. Злоупотребите на изборите остават горещата тема по-малко от месец преди вота на 5 октомври. Даже по мои сметки остават по-малко от 2 седмици. Вътрешният министър Йордан Бакалов ще се срещне с експертна група, за да обсъдят противодействието и превенцията на изборните престъпления. Дискусията ще се състои във вторник, разбирайте днес, в заседателната зала на Министерството на вътрешните работи. Това съобщиха от ведомството. Още една тема от вестник новинар от страница 5 е германец се изпари от златни пясъци. Поредното мистериозно изчезване на турист в морските ни курорти изправи полицията на нокти през почивните дни. След като бяха открити труповете на двама поляци, а германец все още се издирва, негов сънародник изчезна безследно от курорта Златни пясъци в неделя, съобщи BNews. Униформените търсиха цяла нощ мъжа и след няколко часови обиколки на патрулите, слава богу, той беше открит невредим. От новинар пак, от пета страница, тема, която и ние вчера проследихме в новините. Жители на Крушевец блокираха главен път, недоволни от домашния арест на граничаря. Жителите на бургаското село блокираха движението на главен път Бургас Малко Търново, на който беше блъсната 11-месечната Красимира. Хората от селото са недоволни от мярката домашен арест на полицая. В петък апелативният съд в Бургас измени задържане под стража в по-лека мярка и пусна обвиняемия Стоянов при семейството му под домашен арест. Подробности по темата и в репортаж от новините с вчерашна дата. Бургаският апелативен съд промени мярката за държане под стража на граничния полицай, който отне живота на 11-месечната Красимира, докато е била в детската количка. Съдът прецени, че резултатите от алкохолните тестове позволяват той да остане под домашен арест. Това разгневи почерненото семейство, което смята, че разминаването в трите проби е показателно. Трябва да се насрочи нова експертиза. Аз оспорвам резултати от първия ден. Или са неправомерно взети, или не са реалните резултати. Майката на убитата Красимира сподели, че продължава да се бори заради другото си дете, 8-годишният Атанас, който седмица след загубата на сестричката си продължава да пита за нея. Той казва, че много се е задържал. Иска да я види, да я превърне. Аз викам, мамо, не може вече. Тя е звездичка на небето, ангелче. В протеста се включи и майката на убитата на пешеходна пътека в Бургас, Валя, Мария Димитрова. Тя заяви, че подкрепя семейството от Крушевец, което като нея е загубило най-ценното. Чудиш се как да продължиш напред, как да погледнеш слънцето, след като най-доброто ти, най-красивото ти нещо от живота си е заминало. И затова е виновен някой, който е за една минута не е внимавал. Жителите на Крушевец искат справедлив процес и промяна на мярката на Костадин Стоянов и са готови по всяко време на денонощието отново да блокират международния път, минаващ през селото. На потребителска тема от вестник новинар днес, ябълките са най-замърсени с пестициди сред всички плодове и зеленчуци, които си купуваме, сочат най-новите изследвания, цитирани на 9-та страница във вестника днес. Най-чисти пък се оказват лукът, ананасите и царевицата, съобщават от EWG, които наскоро публикуваха поредното си проучване върху съдържанието на пестициди и други химикали в неорганичните храни. Изследователите твърдят, че са установили, цитирам, значими остатъци от пестициди в 68% от продукцията, която са тествали, включително химикали, които са забранени за употреба в земеделието, остатъци като органофосфати, които могат да причинят проблеми с нервната система, били открити и в бебешки храни. Информация цитирана от сайта Здраве.бг. Още от вестниците днес, 24 часа на първата си страница информират до година трябва да намалят пенсиите.
Това се налага заради голямата дефлация през 2014 година. Ето ви малко подробности. Пенсиите трябва да бъдат намалени до година по швейцарското правило заради отрицателната инфлация през 2014, предупредиха експерти. Инфлацията, независимо дали е положителна или отрицателна, участва с 50% тежест в правилото. Другия компонент е ръстът на осигурителния доход, който няма да успее да компенсира дефлацията. Проблемът е обсъждан в консултативния съвет за реформа на осигурителната система към социалния министър Йордан Христосков. Предложени са три варианта за решаването му. Първият е замразяване на пенсиите за година. Такъв подход вече беше използван от финансовия министър на ГЕРБ Симеон Дянков. Втория и третия предвиждат подписване и дописване на формулата, като е възможно дори леко повишаване на пенсиите. Решението трябва да вземе следващото управление. По темата още може да намерите на втора и трета страница с днешна дата в 24 часа. Още от вестника, стачки на пилоти отменят полети в Европа и към нас. Вчера протест на пилотите на румънската авиокомпания Таром, наречен спонтанен, стана причина да се отменят международни няколко вътрешни полета на превозвачи. Полета от Букурещ до София и обратно бе отложен вчера сутринта, съобщи в сайта си летище София. Заради стачката на пилотите на Air France се предполага, че днес пък ще бъдат анулирани половината полети на френския авиопревозвач. Пилотите на компанията скочиха срещу намеренията на шефовете им за разрастване на нискобюджетния филиал Трансавия. Темата вчера беше актуална и в предиобедното издание на Студио 3. Лайнер не можа да влезе в порта на Варна и това ви показах вчера преди обяд. Днес по темата информация намираме в 24 часа. Огромен пасажерски кораб акостира вчера във Варна. Заради размерите си лайнера не влезе в пристанището и пусна котва в залива. По тази тема картинка ви показахме и в новините на Канал 3. Повече разказва репортера ни Снежана Петрова. Лайнерът Celebrity Constellation е дълъг 294 метра и магазин е от 8,3 метра при максимална дълбочина на пасажерските места на морска гара 8,5 метра. Освен това, капитанът на кораба изисквал да има поне метър вода под кила, което прави невъзможно влизането му във варненското пристанище. Гигантският плавателен съд е широк 32 метра и има 13 палуби, до които се стига чрез 4 асансьора. Сред екстрите му са 3 басейна, фитнес, баскетболно игрище, спа-център, казино, театър, библиотека, магазини, няколко ресторанта и кафенета. Затова и цените са солени. За круиз в Черно море и край бреговете на Гърция всеки пасажер е дал минимум по 1599 щатски долара за 12 нощувки на луксозния лайнер. Корабът Celebrity Constellation ще посети Варна 3 пъти в рамките на по-малко от месец. На 22 септември, на 4 и на 16 октомври. Желащите да разгледат града ще бъдат транспортирани до брега със специални корабни лодки, наречени тендери. Четем вестници в началото на днешния 23-ти ден на месец септември. В вестник Труд днес водещата тема е Народа иска коалиция. По повод предстоящите на 5 октомври избори, 56% от българите искат коалиционно управление, сочат данните от септемврийското национално представително изследване на Gallup International. За еднопартиен кабинет се обявяват 12%. И тук се обяснява кой е евентуалният премиер. Според това проучване няма да влизам в детайли, за да не пипам излишно политически теми. Три партии са сигурни в 43-я парламент. Още три най-вероятно ще прескочат изборната бариера. Информацията може да намерите и на първа, и с продължение на трета страница в днешния брой на вестник Труд. От страница втора, пак на изборна тема, 12 500 наблюдатели на вота може да минат рекорда от 61 000 души на евровота. На 12 500 наблюдатели вече са регистрирани в Централната избирателна комисия до края на миналата седмица, 10 дни преди изборите. Тъй като комисията допълва списъците до изборния ден, може да се очаква, че ще бъде догонен рекорда от европейските избори, когато гласуването бе наблюдавано от 61 000 души от 36 различни организации. Само преди седмица в регистъра фигурираха 1339 имена, което означава, че ЦИК е регистрирала над 2200 наблюдатели дневно. Още има на страница втора в Труд. И вие сега на телефона с коментар по темите от вестниците. Надявам се. Здравейте! Здравейте, добър ден! Добър да бъде!
Не съм съгласен с което сам сутринта предавате. Що не поймете темата за горивата с 90 долара за барела, ние тук 200 тинки ни намалят на горивата. Преди 5 дена се върнах в Италия, беше 1 евро и 69 цента, сега е 1 евро и 15 цента. Ние защо така в такова положение? Вие постоянно говорите за избори, за избори, за еди какво си. Защото сме телевизията на изборите, затова говорим за избори. Защото идват избори, защото след 5 октомври трябва да решим кой знаем, как ще ни управлява. Избори. Всеки знае какво трябва да гласува, какво трябва да направи. Не е много сигурно това. Другата е много сигурно, защото след изборите пак ще кажем, абе не съм доволен от кабинета, не, искам вижте, промяна вижте, на властта и пак ще протестираме. Вижте, не съм доволен пак също от ЦИК. Може ли да увеличава тутуция толкова много секциите? Защо са там толкова? Вие знаете ли, че аз говорих скоро с едно мусулманче от Кърджали, там Джебелско. Вика сега ресовете се готват преди изборите един ден на там, че отидат, след това, че се върнат тук. Знаете, че гласуват два пъти. Кой контролира от Турция изборните секции? Има ли българи там? Нема. Затова трябва не е късно ЦИК да вземе да изцели всички избирателни секции там и въобще да се закрият. Те са 30 години там. Те не знаят български, че ми определя кой да ме управлява. И кой ни управляваше? Една етническа групировка пълна с офшорки. Добре, благодаря ви за обаждането. Още някой ни чака. Здравейте. Добро утро. Добро да бъде. Искам да ви помогна в добрата работа. Заповядай. Към вашите опорни точки. Добавете и това, че Бойко Борисов и ГЕРБ и да не влизаме в политика, искате ли? Защото сме в предизборна кампания само и след това не бяхте го обвинили. Замете думата на дамата, само да я обясня. Повтаряйте го по 100 пъти. Благодаря ви за обаждането. В предизборна кампания сме, няма как да си говорим за партии и да скачаме по родни политици. Айде на 6 октомври ще си ги кажем всички тези неща, които искаме да кажем. Здравейте на следващия. Добро утро. Малко само повече глас, защото много трудно ви чувам. Говориме за политика, да. Говориме и за такова. Не мислите ли, че българина загуби надежда в българските политици? Искам мисля да не сме загубили надежда, въпреки че да, усеща се това. Усеща се, защото терминологията на един политик да спечели избиратели и да получава своята заплата. А добре, нормалните граждани как си намират работа? Вие знаете ли каква дискриминация при постъпване на работа или търсенето на работа? В какъв вид е тази дискриминация? Възрастова, полова? И възрастова, и полова, и всякаква. Да. И тук ще отбележа нещо. Нито Бойко Борисов ме впечатлил. Моля ви, не споменавайте имена на политици. В предизборна кампания сме. След това ние ще плащаме глобите. Благодаря ви за обаждането. Следващия. Ало, няма ви. Добре. Добро утро. Тук сте. Здравейте. Честита се. Заповядайте. Искам да честита на българския народ, честитата есен, честитата зима, защото сега ще дойдат и честитите 200 лева за отопление. Да, за съжаление. Така ще дойдат после още 20 лева за сирене, кисело млеко и хляб. И какво ще остане на българина да си купи нещо? Искам да задам един въпрос, който ме мучи цяла седмица. Заповядайте. Защо вдигат гражданската отговорност? Всички шофьори се чудим по тази тема. Да, бившата международна шофьорка, която се оплака няколко пъти. Спомням си, да. Искам да попитам, тия 10% дали ще влезат в тия дупки прословути, къде ни шупиха осите и къде ни разказаха играта? Да, това е риторичен въпрос най-вероятно. Предполагам, знаете. Да, обаче много боли. Боли, да. Защото така. Една гума на един камион не е 40 лева, да. А е 140 лева. Така, така. Добре. А и ми е много чудно, до кога този български народ ще си мисли, че има крава вкъщи, а пък тя е на портрет и чака да издуи малко млеко. Ще да. Ме разберат хората. Много ви благодаря за обаждането. Още някой ни чака. Здравейте. Ало. Да, ало. Заповядайте. Ало. Добро утро. Добро да бъде. Желая ви хубав ден. Благодаря и на вас. Но като ва гледам и ви се радвам, и се радвам на цяла България, искам да ви кажа, че България е още
мутринска държава. Тя е неосъзната, не знае на къде и какво да прави. Но след аз съм много неща съм ви казвал, специално на вас на Студио 3, а след изборите пак ще повторя това, което съм казал. Аз съм предвидил какви ще бъдат изборите. Благодаря ви, приятен ден. И аз ви благодаря. Хубав ден и на вас. Гледам вестници, чета ги тук и това, което са писали колегите. Стигнал съм до вестник Труд. Шестата му страница днес ни информира 40% от аптеките дават илачи без нужната рецепта. Във всяка втора проверена аптека или точно 40 на 100 от обектите, фармацевтите продават медикаменти по лекарско предписание без пациентите да са дали задължителната рецепта за тях. Това показва проверка на Изпълнителната агенция по лекарствата. Според справка изготвена за Труд, нарушителите се увеличават, доказателството за което е ръста на наложените глоби през 2012 година за отпускане на медикаменти по лекарско предписание без рецепта. Са написани санкции за 230 000 лева. През 2013 сумата се увеличила на 253 000 лева, а само до август тази година наказанията са за 196 000. По темата с лекарствата, след малко имам и още нещо от вестник Преса днес. Преди това обаче някой на телефона. Здравейте! Тук ли сте? Ало! Заповядайте! Добър ден за предаването! Заповядайте! Ами много съм възмутен от Централната избирателна комисия. Слушай ми, да, намалете си телевизора и говорите. Такова предателство, каквото те вършат, до сега не бяхме виждали. Видяхме генерал-предател, който отиде в ДПС. Видяхме финансов министър за предател, който отиде в ДПС. Пак отиваме в политика, а пък ви помоли да не си говорим на политическа тема, защото сме в предизборна кампания. Благодаря ви за обаждането. Така, за цени ще си говорим. Понеже споменахме горивата преди малко, поевтиняха с 2 стотинки. От икономическата страница на Труд е тази информация. Горивата поевтиняха на дребно с 2 стотинки на литър, показва проверка на Труд сред столични бензиностанции. Най-масовия бензин А95 вече струва 2 лева и 53 стотинки при 2,55 преди 2 дни. Дизеловото гориво се продава срещу 2,58, а пропан-бутана е 1,19. Първи в петък сутринта цените намалиха от най-големия доставчик, които притежават и едноименна рафинерия. Между другото, желаящите мога да информирам и къде могат да си намерят дизел на 2,50. Към Преса от първата страница масовите лекарства поскъпват до 1/3. Обещах ви тема за лекарства тук. Най-масовите лекарства, които се продават свободно в аптеките, са поскъпнали, показва проверка на Преса в София, Пловдив, Варна и Кърджали. Повишението при някои продукти е над 1 лев и идва точно преди зимния сезон. И тук на колегите изброяват основните лекарства, които са с повишени цени. Подробности има и на страница 6 в днешния брой на вестник Преса. Страница по-надолу на 7 информация за... Само да стигна до нея. Информация... Не, преди това да чуя някой от телефона. Здравейте! Добър ден! Добър да бъде! Само един въпрос във връзка с изборите. Може ли да задам? Да, стига да наказваме партии и да направим някаква агитация. Не, никаква агитация. Само искам да кажа това, поне съм раздвоен тук в това, за кой да гласувам. Въпросът ми е следния. Значи, прави се двоен стандарт при изборите. Значи, в единия случай хора, които са бивши служители на държавна сигурност, не може да кандидатстват за депутати и така нататък. А във втория случай, хора, които са имали общи фирми, без да им казвам имената, с известни бандюги, миналото като Баймиле, Пашата, братя Маргини, стават главни секретари, депутати, министър-председатели. Е, кого определя това нещо? Значи, кой партиите казва, кой е добър и кой е лош? Партиите. Партиите взимат това решение. Ние на 5 октомври отиваме и гласуваме. Благодаря ви за обаждането. За 7 страница на вестник Преса ви заговорих преди малко. Стигнах до нея. Заглавието там е за метростанция Витоша, която грейва в зелено.
малки стъклени плочи в три преливащи се нюанса на зеленото ще кресят последната метростанция от втория лъч на метрото. Спирката на подземното влакче се строи в момента по столичния булевард Черни връх, там на пресечката с улица Сребърна. Вече е готов първоначалния вариант на архитектурното и оформление, който бе предоставен на преса от шефа на метрополитен Стоян Братоев. Проектът е дело на архитект Ирина Дерлипанска, която направи визията и на станциите Бели Дунав и Надежда. Идеята на авторката е оригиналните стъклени плочки да изобразяват планински пейзаж, тъй като станцията се намира в подножието на Витоша. Още някой, надявам се, не на политическа тема на линия. Здравейте! Добър ден! Добър да бъде! Обаждам се в Троян. Заповядам. Искам да задам един въпрос такъв. Може ли България да се оправи без да се промени конституцията в известни страни там? Към кого ви е въпросът? Може ли България да се обади при положение, че не се обади съдебната система? Към кого ви е това питане? Ей така го, към кого ви е въпроса? Ей така го задавате просто като въпрос? Или? Има... Към вас ви го задавам. Аз няма как да ви отговоря, за съжаление. Добре, благодаря ви за обаждането. Да, дали ще се оправи България, не знам. Със сигурност обаче сме се наместили много удобно в Европейския съюз. Последната тема от вестниците днес пускат банкнота от 10 евро и с кирилица. Информация от бизнес страницата на преса. Нова банкнота от 10 евро, на която има надпис и на кирилица, влиза в обращение от днес. Това съобщиха от Европейската централна банка. Банкнотата е втора от серията Европа. Първо бяха пуснати купюри от 5 евро. Уточняват от банката на еврозоната. Според съобщението, 10 евровите пари са с много по-добри защити, а и дизайнът е обновен. Банкнотата има няколко усъвършенствани защитни елемента. Какви са те, може да намерите на 11-та страница в преса днес. Толкова от вестниците във вторник. Студио 3 продължава и след рекламите. Имаме доста неща, които сме подготвили да ви покажем. Ще се включим наживо и от изборния борд, който заседава днес. Това обаче след 10.